обични в Господа братя и сестри, скъпи съотечественици, българи, в днешния ден, 3 март 2024 лето Господне, нашият славенобългарски народ отбелязва своето възкресение. Днес се ражда третата българска дунавска държава, третото българско царство. Освобождава се нашия народ от поробителя след 5-вековно иго. Днешния ден ние тържествуваме и празнуваме всенародно и църковно, защото изгря свободата над нашето мило отечество. Спомняме се 17 юли 1393 лето Господне, когато светейшия български патриарх свети Евтимий Търновски ни завеща на Святата Троица, когато поробителите го заловиха и го изпратиха на заточение, и когато богомолният народ със сълзи на очи и с мъка изпращаше своя светител и отправяха зов към него: на кого ни оставиш, светителю, отче наш Евтимие? А светия патриарх им завеща: на Святата Троица ви оставям за сега и за винаги. И ето, отминаха близо 500 години от благослова на светейшия ни патриарх Евтимий и народът ни се освободи на тази славна и честита дата, на която ведно българи и руси проляха своята кръв, която завинаги се съедини във всеправославното море на братството, на взаимопомощта и на славянската солидарност. Обични в Господа, братя и сестри българи, в днешния ден много хиляди наши братя и сестри се събраха на върха на свободата, на паметника на свободата Шипка, и по всички краища на нашето мило отечество, в градове и села и в паланки, под нас е нашия народ светя и венци на своите опълченци и на освободителите, братята руси. Спомняме си днес за негово императорско величество, императора на Велика Русия Александър II Николаевич, и за неговия манифест и за мобилизацията на неговата армия, която трябваше да освободи братята православни славяни на Балканския полуостров. И ние сме благодарни преди всичко на нашите родни български революционери, просветители, книжовници и духовници, които през тези 5 века на мрак и тегуба закриляха и пазеха нашия народ. Благодарение на нашите народни духовници, на нашата църква, на свещенослужителите и монасите по манастирите и на Светата гора Атонска, в Зографския и в Хилендарския манастири, остана онази писменост и ония книги, които да дават сила и упование на народа ни. Спомняме си за преподобния и велик богоносен свети Паисий Хилендарски, който написа своята епохална история славенобългарска, с която положи началото на българското възраждане 1762 година. След това се нанизаха славни времена за нашия народ. Българската екзархия, която възкръсна и благодарение на която се избавихме от духовното фанариотско гръцко иго, българската църква и българската екзархия положиха основата
на бъдещото възкресение на родината ни. 1870 година с фермана на султан Абдул-Азиз възкръсна българската църква на територията на Мизия, Тракия и Македония. Благодарение на този екзархийски устав и на картата на екзархията беше учредена и Сан-Стефанска България на днешния ден преди 146 години. Но това просъществува само няколко месеца, за съжаление, когато на злополучния за нас Берлински договор така наречените велики сили разпокъсаха снагата, територията на майка България. Но ние помним и знаем кои са наши приятели и кои винаги са били против нас и които не са искали силна православна държава, свободна и независима на Балканите. Нека Бог да умъдрява и да дава сили на нашия народ. Нека народът ни не се отчаива и не унива, а напротив да възлагаме упованието си на Господа Бога и на Неговата Света Църква, на духовенството, на монашествуващите и на всички родолюбиви българи, които не на думи, а на дело се стараят с Божията благодатна помощ да възродят и да възкресят наново духовна България, а след това и нейното държавно, икономическо и политическо възкресение. Защото винаги в началото стои духовността, защото винаги в началото стои оная нравствена възвисеност, която прави от един народ велика нация. Нека Бог по молитвите на всички светии и особено на нашите родни светии да пази нашето мило отечество, нашата родина от болести, войни, природни бедствия и катаклизми, да въдвори помежду ни мир и братско единение, любов, да имаме помежду си оная божествена любов, която иде отгоре и която ни прави истински човеци. Да си помагаме един другиму, защото всички сме братя и сестри в Христа и Исуса, като членове на Неговото тяло, Святата Му Църква, на Бога, на Господа Бога, Троица прославляем, Отец, Син и Святий Дух, Нему слава, власт, чест и поклонение във вечни векове, да бъде вечна и блаженна паметта на еродиакона Игнатия Левски, на Ботева и на всички родолюбци, на всички революционери, духовници, книжовници, просветители, учители народни, монаси и монахини, които спомогнаха за днешния славен и честит ден. Вашето дело не е забравено и българският народ помни всичко, което сте сторили. И не е възможно някой да промени тия факти, какъвто и да е той, който и да е той, защото с нами Бог и правдата е с нас и истината, а щом Бог е с нас, никой не може да бъде против нас и народната воля, защото глас народен, глас Божий. Боже, избави България! Благодарим Ти, Господи Боже, че ни сподоби със свободата и независимостта, която нека да отстояваме и днес, с цената на всичко в Твое име, в мир и любов и с молитва. Амин. Бог да пази България!